На 92 с поредната изложба. Карикатурист, аниматор, художник. Кой е Генчо Симеонов и откъде черпи вдъхновение, за да излага творбите си? Саня Петкова ни среща с него. Генчо Симеонов, карикатурист на 92 години. Запознаваме се на поредната му изложба, където има творби от средата на миналия век. След 2011 година, освен с карикатури, започва да се занимава и живопис. Първата си рисунка създава, когато е 2 на 10 години. Чувствам като всички, но малко по-добре. По-доброто е, че търся какво да рисувам и как да го нарисувам. Първите карикатури, 52 година. През 1967 година започва работа в редакцията на вестник Стършел. Именно там започва кариерата му на карикатурист, а рисунките му засягат всякакви злободневни теми и общочовешки проблеми. Той има разлика от карикатура до картина. Карикатурата с много по-малко средства се прави, тя е графика. Всичко зависи от характера на художника. И ако някога през карикатурата поколения българи са можели да се усмихнат на ежедневните проблеми, днес този жанр е все по-малко използван. Някъде в тинейджърска възраст, когато започват да се нуждаят от повече финансови средства за екстри, и младите почват да се откъсват от това. Бих казал, до 14-15 годишна възраст се вълнуват децата, ако има кой да ги води. Според Валерий Александров, също творец, хобито може да бъде по-разпространено и затова организира конкурси, с които да подбуди интереса на по-малките. Организирах и такава детска конкурс, за преглед конкурс по-скоро, за смешна детска рисунка. Като поканих тези над 400 училища, български неделни от целия свят, участваха много деца, до година ще са още повече. Творецът описва карикатурите като бързи послания, които се разбират от хората за разлика от други видове изкуства и смята, че най-голям интерес има към политическите нюанси на изкуството. През годините правим изложби в различни зали и темата зависи каква е. Ако е нещо свързано с политика, гостите са много. Според Валерий Александров, най-добрите карикатури се създават в среда на диктатура, защото се използва езоповия език, а тук по-разпространен и директният хумор. Но качествата, които са необходими, за да си добър в тази професия, са еднакви навсякъде. И вече не е необходимо да си велик художник. Можеш само с молив или един черен фулмастер и можеш с едни криви фигурки или с нещо друго, но да изведеш идея. Зависи от подправките, дали ще бъде карикатурата добра, вкусна или не. В днешно време карикатурите често се използват не само за усмиване, а и за приятелска закачка или забавен поглед към дадена ситуация. Но малко хора владеят изкуството с неговите тънкости. За Евронюс България, Саня Петкова.